Директно влизам, нали? Модерен петобой! Силов! Готов ли си? Силов петобой! На такова напредна. Няма интересно. Давай на задна, Севко! Ти на задна, Тошко напредна. На задна ми на котка, да. Ама. Дай назад първо. Тошко, Севко! Дай назаден де. Ключове букажа! Върти ли са нещо? Само на. Предна лява се върти! И задна лява се върти! Ай, читачки ще работят, Севко! Да изтърва, бе! Няма стане. Няма да стане. Върти ли нещо? Върти, а как? И читачите ще работят. И читачки ще работят. Виж колко готино. Работи си самички. И читачките бачат. Няма да